Приятели, намираме се в резиденцията на Негово превъзходителство, господин Али Реза Ерваш, посланника на Република Иран в София. Повод да сме тук е телефонния разговор, който се проведе между българската външна министърка госпожа Чамова и външния министър на Иран, господин Аракчи, в една особено сложна, динамична, драматична геополитическа ситуация. Напомням, че в това време, в този същия момент, в Ямбол започва протест на местните жители против разполагането на американските самолети в Безмер, военната база. Господин посланник, след този телефонен разговор, какво всъщност се случи и каква беше позицията, която господин Аракчи изрази спрямо българската държава в контекста на новите събития? جناب سفیر، پس از این گفتگویی که انجام شد، اون موضعی که جناب آقای عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی ایران بیان کردن با توجه به وضعیت تحولات اخیر سخنان ایشون چی بود؟ متعاقب تصویب حضور هواپیماهای آمریکایی در خاک بلغارستان نگرانی‌هایی از سوی جمهوری اسلامی ابراز شد که این هواپیماها در ارتباط با عملیات تجاوزکارانه آمریکا علیه حاکمیت جمهوری اسلامی خواهند بود. لذا веднага след решението от страна на България за разполагане на тези самолети в България, се създадаха притеснения от страна на Исламска република Иран, че истинското намерение за разполагането на тези самолети в България е в подкрепа на агресивната война, във връзка с война агресия на САЩ срещу Иран. لذا تلاش بر این شد که از فرصت استفاده بشه و از کانال دیپلماتیک برای رفع نگرانی جمهوری اسلامی استفاده بشه. لذا بین دو وزیر امور خارجه یک مکالمه تلفنی صورت گرفت که هر دو طرف بتونن دیدگاه‌های خودشون رو در این مکالمه انجام بدن. Така че се положиха усилия по дипломатичен начин да бъдат изразени притеснения от страна на Исламска република Иран и в тази връзка се състоя телефонен разговор между външните министри на двете страни, за да бъде изразена притеснението на иранската страна. در این مکالمه تلفنی وزیر امور خارجه بلغارستان دیدگاه‌های خودشون رو مطرح کردند و ابراز داشتند که در چارچوب توافق دوجانبه با ایالات متحده آمریکا مجوز استقرار هواپیماها در خاک بلغارستان رو صادر کردند و همچنین تصریح کردند که از خاک و قلمرو بلغارستان هیچ عملیات مستقیمی علیه جمهوری اسلامی ایران صورت نخواهد گرفت. В този разговор външният министър на Република България изрази, че тези самолети се разполагат в територията на България въз основа на двустранното споразумение, което съществува между България и САЩ, и също изразиха категорично, че от територията на България няма да има директна операция срещу Иран. در این مکالمه تلفنی آقای عراقچی وزیر امور خارجه ایران اشاره کردند که بر اساس قطعنامه 3314 مجمع عمومی سازمان ملل متحد هر کشوری که قلمرو خودش رو در اختیار کشور دیگری برای تجاوز به یک کشور ثالثی قرار بده، اون هم شریک در این تجاوز محسوب میشه.
В този разговор господин Аракчи изрази, че въз основа на резолюция 3314 от ООН, всяка държава, която предлага своята територия на трета страна, за да бъде ползвана срещу бойна агресия срещу друга държава, се счита като съучастник във военните действия. قطعا وزیر امور خارجه ایران در این مکالمه تلفنی نارضایتی خودشون رو از آنچه که در حال وقوع هست در بلغارستان ابراز کردند و اعلام کردند که امیدوار هستند در فرصت باقی مانده برای دوری از هر گونه تنش بلغارستان در تصمیمی که گرفته تجدید نظر کنه. Със сигурност външният министър на Исламска република Иран, господин Аракчи, изрази и своята тревога във връзка с това, което се случи. И изрази, че е необходимо в времето, което остава, колкото може по-бързо България да вземе решение във връзка с отстраняване на заплахата, които обхваща държавата. همانطور که دو وزیر امور خارجه به اون اشاره کردند، روابط دو کشور ایران و بلغارستان روابط بسیار دوستانه و دارای پیشینه مثبت و برداشت دو ملت از یکدیگر بسیار مثبت و همچنین خواهان توسعه روابط دوستانه در همه زمینه‌ها هستند و موضوعاتی این چنین که از سوی دیگر کشورها تحمیل میشه به کشورهای نظیر بلغارستان جز مخاطره و همچنین ایجاد کدورت پیامد دیگری در پی нахват дашт. Както и двете външни министри изразиха, отношението между двете държави са основани на приятелство. Те са отношения, които години наред са се развивали в положителната посока и те потвърдиха необходимост на развитие на тези отношения в същата посока. И тези отношения не биват да бъдат рефлектирани от желанията на трети страни. لذا انتظار میره که بعد از این مکالمه تلفنی ما شاهد تغییر رویکرد در بلغارستان باشیم و همچنین بتونیم بر مسیر صلح و دوستی که تاکنون بین دو ملت وجود داشته بر همون ادامه بدیم. Така че очакването е следното, че след разговора воден между външните министри, ние да сме свидетел на промяна на подхода на България и ние да сме отново свидетел на развитието на приятелските и положително отношение между Иран и България. Промяна в подхода би означавало самолетите да не бъдат в България, нали? Това означава. رویکردی شما منظورتون هست هواپیما هست خاک بلغارستان. دقیقاً مقصود همین هست که مجوز حضور هواپیماها در بلغارستان باطل بشه و زمینه هر گونه مخاطره بین دو تا кешвар از бейн бере. Да, със сигурност нашето желание е същото, че разрешението дадено за разполагането на тези самолети в територията на България да бъде анулирано и ние да видим перспектива на мирно развитие на нашите отношения. Господин посланник, в българските медии в момента чета заглавия България успокои Иран. Това коректно ли е според вас? България успокоила ли Иран по-спокоен е вече след този разговор? در رسانه‌های بلغاری من الان می‌بینم که این تایتل داره منتشر میشه که بلغارستان ایران رو آرام کرد یا نگرانی ایران رو برطرف کرد. آیا چنین چیزی واقعیت داره؟ آیا این تحلیل درسته؟ اگر متن کامل مکالمه منعکس بشه قطعاً نگرانی وزیر امور خارجه و نارضایتی وزیر امور خارجه ایران در اون کاملا مشهود هست و ما در بیانیه‌ای که منتشر میکنیم از مکالمه
بین دو وزیر که از طرف جمهوری اسلامی ایران بر سایت ها گذاشته شده متوجه وجود این نگرانی در صحبت های آقای دکتر عباس عراقچی камелан دیده میشه. Ако се обърне внимание към текста на водения разговор и думите на господин Аракчи, вижда се много ясно тревогата и незадоволството, което той изразява за това, че самолетите се разполагат тук в България. И в текстовете, които по други медии, ако се чете целият текст и ако бъдат отразени по други медии, може да видите, че и там думите на господин доктор Абас Аракчи, нашия външен министр, буквално изразява това задоволство. نگرانی که ما از اون صحبت میکنیم صحبت از احتمال نمی کنیم بلکه میخوایم تکرار آنچه که در دور اول حضور هواپیماها در اینجا اتفاق افتاد صورت نگیره، چون ما به طور قطعی میدونیم که در دور قبل هواپیماهایی که در سوفیا حضور داشتند در عملیات پشتیبانی حمله علیه جمهوری اسلامی ایران مشارکت داشتند. Тази тревога, който ние изразяваме, не е тревога за нещо предполагаемо. Защо казвам това? Защото ние много добре знаем, че в предния път, когато самолети бяха разполагани в София, тези самолети много ясно участваха в подкрепата за бойните действия, водени срещу Исламска република. پس رفع نگرانی با حضور هواپیماهای سوخترسان در هر نقطه از خاک بلغارستان بی‌معناست. Така че да кажем, да премахването на тревога и то, когато самолетите ще бъдат на някоя част от територията на България, просто е без смисъл. رفع نگرانی زمانی صورت میگیره که هواپیماها در بلغارستان حضور پیدا نکنند. Можем да кажем, тревогата тогава ще бъде премахната, че когато самолетите вече няма да бъдат в България. Господин посланник, как бихте се обърнали, какво бихте казали на хората от Безмер, които в момента са на улицата и протестират? Какво бихте им казали? چه صحبتی رو شما میتونید، چه کلامی رو میتونید بیان کنید به مردم شهر بزمر که امروز در اعتراض به خیابون ها اومدن؟ اعتراض مردم بزمر بسیار اعتراض به جایی میتونه باشه، چون در صلح و آرامش دارن زندگی میکنن و موضوعاتی که در خاورمیانه داره اتفاق میفته ربطی به زندگی اونها نداره، ولی اقدامی که با اومدن هواپیماها و استقرارشون در اون منطقه صورت میگیره قطعاً اونها رو به مخاطره میندازه و زندگی اونها رو با نگرانی مواجه خواهد کرد. پس حق دارن که با این موضوع مخالف باشن. Хората в Безмер съвсем на място отразяват своята тревога и протест, защото те в момента живеят в мир и спокойствие. И няма причина те да не живеят така, но с идването на тези самолети със сигурност те ще бъдат застрашени и техният живот ще бъде застрашен и те в правото си изразяват протеста си. محتوای مکالمه تلفنی که صورت گرفته اعلام رضایت نبوده بلکه تشریح وضعیت بوده. Съдържанието на разговор, воден между нашите външни министри, не е бил едната страна да изрази своето задоволство от чутото, а да бъде обяснено същността на това, което е в момента положението. Тоест няма задоволство от чутото. یعنی اینجوری بگم که رضایتی نسبت به آنچه شنیده شده حاصل نشد. به هیچ وجه این محتوای مکالمه تلفنی مبنای رضایتمندی نداشته بلکه تشریح وضعیت بوده و قطعا دستگاه دیپلماسی وظیفه خودش رو برای جلوگیری از
تنش رو انجام میده و ارتش جمهوری اسلامی هم وظیفه دفاع از سرزمین، تمامیت، جان و زیرساخت کشور ایران رو بر عهده дare. Със сигурност съдържанието на разговор не води до задоволство. Пак казвам, това съдържанието включва разясняване на действителността. Външното министерство има задачата да работи чрез дипломацията за премахване на тревоги. Но въоръжените сили на Иран също имат своята задача да защитават държавата, територията, целостта на територията и суверенитета. Добре, само искам накрая да ви помоля да кажете честно на българите, имат ли основания да се притесняват и да спят спокойно или няма основания за притеснение? از شما خواهش میکنم صادقانه به مردم بلغارستان بگید آیا این اساس یا دلیل وجود داره که نگران باشن یا میتونن راحت بگیرن بخوابن؟ با عدم حضور هواپیماهای آمریکایی در ایران که در بلغارستان که هدفشون حمایت از حمله به کشور ایران هست، مردم میتونن با آسودگی بخوابند. С изразяване на желанието си, корекция, с липсата на присъствието на самолети на територията на България, който целта им от присъствието им в България е водене на подкрепа на бойните действия и агресия срещу иранския народ, с неприсъствието на тези самолети хората могат да спят спокойно. Ако самолетите ги няма. اگر هواپیماها اینجا نباشن. دقیقاً اگر هواپیماها اینجا نباشن. Категорично ако не са тук. Благодаря ви. Благодаря ви много. Благодаря ви. Thank you very much.